Такова. Ой, излез. Ника защо платиш? Ами да, и ми казахте, че няма, а сами говори. Значи, лъжиш ме в очите и после ми носиш това, за което ме лъжиш. Ами искам да ти видя реакцията. Добре, не ми давай шоколад, защото вече не ми седе. Приял съм. Няма мироните тука. Как можа да ми изядеш вчера парчето торта? Еми, откъде я знам, че твой ти мисля, че си взяла... Ти знаеш, че рекордът е мое. Изядах три куски. Ти го бе, коце! Ама, по да направя, че не си го изява, да си го яла, бе. Ама, видим. Е, бати свинята, брат. Ами не, ядах я, защото нямах избор, нямаше друга. Не ти ми дава намек. Добре, имаме интро, давай да правим тунинг. Обясни, че не мога да участвам да успокоя. Обясни им го, те не разбират, те мисля, че за друго говоря. Защото ти си професионалист. Дори сам не си повярвам. Не бе, диги си акциите, ще кажеш, аз съм професионалист. Той... А да, добре, до миналия месец се моли на баща ти да ти давай ново компютър, че това не става сега. Ти си професионалист? Да. Не го правим. Айде, ставай, че почваме да снимаме. Лапам, че той ставам. А, не, това не трябваше да го казваш. Никога не казваш, докато някой снима лапам, глъщам и такива думи с синоними и глупости. Никога. Какво правиш? Да. Излез. Мета, аз няма да го снимам. Това Васил ще го снима. Ще ти видят много повече и ще си изловиш още повече. А, браво. Займи си шоколад. Гледай къде ми налони по дивана шоколад, бе, човек. Боже, отивам си измия ръката. Това... Аз като ти кажа да не ядете тук. А той си яде ли, че там? Да. Майка ми донесе шоколад за мен и баща ми го изяда. Еми ти като си изял тортата. Изядах тортата на майка ми, баща ми ми изяде шоколад. Вие се надяждате във вашето семейство? Не. Просто като ми се яде нещо, отивам и го ям. Аз какво да направя, че вместо да вземе цяла торта е взела няколко на парчета? Вика, няма памово масло вътре, тази е много по-полезна. Което е вярно, да, но за жалост тортите пред нас не ги правят цяла, трябва да си ги взимаш на парче. Нека вземе 10 парчета. И монстър реши да ги изяде всичките. А спокойно, аз съм миналата седмица... Нашите сега разбраха, че нямаме сладолет. Бяха взели 3 кутии, аз ги изядах. Взем моменти от баща ми толкова много за цял живот има. При кой ще влизаме последно? При мене влизай, защото аз няма да влизам. О, брат! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Тунинг Предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, още две важни неща. Първото, което е, вчера качих нов TikTok, така че ако не сте го гледали, може да отидете и ако ви харесва, да го харесвате. Второто нещо е, че утре от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, където стримът, предполагам, ще продължи 7-8 часа. Ще започнем с интересни паркур предизвикателства и други подобни, след което ще играем ролплей. Така че линк към стрима може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане. Айде върти, не ми се обяснявай, че ти залепя един. Да. Коя е колата? Нямам идея. Няма да е кола, това е Италия. Чипове. Пак чипчета. Аз имам 100 000 чипа вече. Аз имам 99 000. Ще залагаме ли на скобили? На скобили? Не. На кобили казах. Чакай. А, сега ще въртна едно тук. Гледай са! Не, няма. Ела ми пипни за късмет. Не мога. Той играта те разкара. О, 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 о! Ай, честито, се 20 000. 10. А, дискаунт! Васе, заповядай. Чакай, ела, виж ми късмет. Гирам. Гледай са, какво става. Стой. Оп! Аре, веднъж. Така. И... Аре, не, ще бият на 100. А, чакай, мога, максимум е 25. Как шляпа с... Не, бе, бет макс трябваше да цъкнеш.
Пак. върна си... окей, спечели 25 от всичко това, няма повече. И сега за всички завършващи, за монстъра, който завършва тази година. Едно! Две! Пак аз загубих войката на бивитките. Три! Даре, две, три! Четири! Четири! Пет! Шест! Седем! Айде, брой по така! Осем! Девет! Десет! Е, малко прибързах. Единайсе! Дванайсет! Айде, да се блъснем от това! Дай му! Бъфълта, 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 бъфълта. Ти миналия път го искаше. Чак, аз сегото ни голах, аз сегото ни голах. Никой не да. Гото ни голах бъфълта. Чакай, кога ще взимаш въз... Бум! Взима султан. А, добре. Проче ти, ако не си намериш бързо, кога ще го правя с тебе? Няма да те чакам. Да правим 10 часа клип. Не ме интересува. Васе, перфектна идея. Искаш ли да вземем колите и да ги тунингуваме при Бени? Та, кога може ли при Бени? Султана може при Бени, да. Брат, 300 хиляди. 300 за ремонт и 477 хиляди за апгрейд, майко. Аз сега ми сега парите. Само ауспуха като застана отстрани вече ми харесва. Добре, еми правиме максимален тунинг, отново ще се ръсят пари, то се е видяло. Адеме сега предна броня. О! И това ми харесва. Е, отзад го няма. Добре. Щом го няма, слагаме най-напомпаното. Ето така. Сега имаме екстри по фаровете. Ще сложа ето такива карбонови вежди на фаровете. Да ги добавим ли ти отпред? По-скоро не. Тук отгоре карбонова вентилация на покрива. Вратите. Това е готино. Със сигурност не е това обаче. Отново карбоново. И roll cage вътре в купето. Цяло, разбира се. Така. Двигателя. Майко! Това ще стане трепач, човек! Ха-ха! Има го филаво. Добре, и така. Изглежда много готино. Тук кое да сложа? Е това. И разбира се, максимален тунинг на двигателя. Сега отстрани ауспуха. Брат, това е буквално една трава просто. Честно казано... Жалко, че е само от едната страна. Честно казано, стоковия ми харесва най-много, другите не ми допадат. Така, фендъри! Обикновени, но с карбон. Така, отпред решетката. Не ми се иска да се маха това RS и затова просто няма да я пипам. Охо, предния капак. Стъклено? Добре. Клаксон няма да пипаме. Интериор. Така, слагаме фолио, за да не ни свети слънцето. Орнаменти. Уляла. Кой да си сложим? Си сложа едно и такова. Сега, дашборда, който разбира се, че ще бъде просто най-скъпия, защото е най-готин. Тук имам различни видове скоростомери и оборотомери. Като... Това може да е тук. Може да е и тук. По-скоро нека отстрани, за да имаме повече такива. Врати! Карбонови спортни. Седалки! Чакай, защо отзад я гледам?
Какво стана на камерата, лап? Добре, ще се доверя и ще купя най-скъпите карбонови. Вуан! Ето този, 16-я. И цветове на цялото това нещо. За тях ще се върна по-късно, когато знам какъв ще ми бъде и външният цвят. Светлини. Ето така. Имаме ливарита. Това тук не е зле. Хентайско ливари. Вече сме правили такова. По-скоро бих сложил ето това. Street Drifter. Отзад черен номер. Как върви при вас, момчета? Супер. Нямам вече пързото ни предизвикателство. Аз ти казвам сериозно. Винаги ги правя в един цвят колите. Дайте сега да го променим ето с такъв. Предния път май нямаше нито един човек с такъв цвят, тъй че... Не, и така. Ух на мама! Правим го и това в този цвят. Покрив. Карбонче, не. Ей така. Малък спойлер. Друг спойлер отзад сега. Този ми харесва. Този други е по-малък и по-висок. По-голям и висок. О-хо-хо-хо-хо! Добре, сериозно ли? Този най-скъпият е най-отвратителен? Бле! Сваляме максимално надолу. Трансмисия супер. Турбо, разбира се. И сега гуми. Слагаме ние и такива джанти. Карбонови шадъл. Вау. Мога да ги отсветя сега. Затова ги взех и обикновени. Слагаме цветът на колата. Дизайн, ама разбира се. Ай ще бъдат bulletproof, за да не ме стрелят. Смолк. Ето такъв. Затъмняваме прозорците и ние май сме готови, да. Добре изглежда през нощта. Я да видим бай монстъра. Улела. Охо! Та, дали ще се качи? Не, няма. Как няма, бе? Ако беше, щеш. Ако беше, какво? А, трябва да я платиш. Да, аз опитам да я викна, ми да, нямам пари за да я викна вече. А, що си тръгна, бе? Само ти кажа, ако я заведеш някъде в някой ъгъл, почва да ти го смучи. Да, знам. А, чакай, виж, най-накрая да чакай, стара. Аз нямам пари в кеш. Кво е това, бе? Ултра колони ли са? Да, стой. Ехе, вътре къв таблет имаш, майко! Спедеско. Тя наподобява тази на шорта, дето беше направил. Повечето си, да, всъщност. Стой, къде? А, ето вие. Добре, започваме с твоята. Да, отваряй. Няма да имаме нужда от фенер, защото стана светло. Да, колони навсякъде, бял интериор, таблета обаче уникален. Така, отзад. Мали! Супер, супер. Имаме под капака, какво имаме? Под капака нищо впечатляващо обаче. А, моля! Ти сляп ли си? Би. Явно. Да, значи си сляп. Така, коце, давай твоята, отваряй! Огнена кола. Мега гигантски двигател. Със сигурност не е по-бърза обаче от моята. Така, отвътре ти нямаш промени, имаш... това ми прилича на Yu-Gi-Oh! Унази пирамидката, само че малко по-различела, да видиш монстър е. Това е иллюминатен триъгълник, се сляп ли си? Да, пирамида, но де. Ако беше оранжева и тя ще е много яко. И отзад ти, той има колони. И хидравлика. Да се мога погледнеш. И хидравлика. Да, вие и двамата имате хидравлики. Па.
Така, време е да отворим и моята кола. Бум! Така, багажника... Имаме каквото имаме. И аз не знам какво е това точно. Може да видите отвътре. Спортен интериор. Това от двигателя ли излиза? Кво? What? Не знам. Имаме много копчета. Подседалката, пожарогасител. Монстър, виж ми двигател, ей, това е двигател. Виж шаремъците и ролките. Монстър е! Виждам. Ще ти видя главата аз на теб. Добре, монстър, как ще кръстиш твоят автомобил? Звукова бариера. Звукова бариера. На котсто ще бъде нещо с огън, нали? Огнен звяр. Ох. Боже. Не, не, автоматично ти трия името и слагам просто Firecar. Не, не, Огнен Годзила. Бърнинг Годзила трябва да го напишеш или Фар Годзила, много пъти. Моята ще бъде супер гущер, защото е зелена като гущер. Супер зле, искаш да кажеш. Не. Ще я вкарам в казиното. Вау, направих разнообразна кола и ми хареса. На останалите колите също бяха доста добри. Надявам се клипът да ви е харесал. Също така да не забравите да отидете да гласувате. Линкът е най-отгоре в описанието. А ако клипът ви е харесал, щупете лайк бутончето, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!